Но! Не играй с които. Чай ти наказах. Не се забряха уния. Ай, сега съм с две. Не можете. Това само аз го мога. Две. Алекс, до степката. Пусни сега и ритни. Не! Как е течал? Маймонин не са цели. Удара под кръста. Там са цели. Три. Да, тук ще ти разпъват палатка. О, аз това не искам да скача. Дедо не мога да спам. И после ще спекат кебабчета, кефтета, супа. У нас са се и яки хора през лято. Абе, при зимата с кой ходиш? През зимата Две такива. с климатика. Само тюргана е. Това снимам. Ами, Удобно е, ама. ами ако нещо отдолу се подмокри, какво става? Команда. Стават ли сусулки? Имам да ти дам нещо. Става ли? Сега няма подмокри. Ма след 60 години ти ще почна. Кранчето, като не може да тяга. Ей, пред крака ти е! Човек ще помисли, че си пил на клипа. А ще го качвам ли някъде? Да, знам, може в YouTube. Алекс, айде го кача в YouTube. Бати, долните кофеята за ми бати. Като го в YouTube, като се разберат, че съм аз там. И че пие ракия. Че пие ракия. Всички ще ли имате профили в YouTube? Да. И аз. Кой няма профил в YouTube? То се смея. Който няма профил да го качи. Да не знае, че и той. Да ви бокса само чалгарите. Да, ви го създал чал, да. О, побелят тениската. Не тениската, буската. Алекс. Виж ли някой отцапал нещо бяло? О, стой сняг. Да, За малко да се разобличен. сега е повод, като си от някъде от високо да се източиш върху някъде горе и след това да кажеш, ами това е сняг. Не, Ти съм виновен. мъжка сперма, да. Един вид е тема, ама не е за пред камера. Има малки деца. Да. Деца, не помнете това. Всички сме малки. Тя е най-малката от тук всъщност. Аз. Аха. Ето е най-малката. После идват и тия двамата. Ей го и третия. Аз мога брата 5, пък вие не можете. Аз мога да три. Ти си с... Аз мога да картоф. Едно мадо, две мада, три. Да, Лю. Не се научил. Малък. Три, какво ще кажете? Две мада и един салам. Лю, ти си може да... Вижте, две мада и един салам е равно на три. Какво? Какво?